Строй Академи. Лято 2024. 4 дни. 10 работни площадки. Работа в екип. Над 100 участника. Над 20 ментора от сектора. Много емоции, нови запознанства и още много. В момента боядисваме тази котка, която ще стане като подарък за община Габрово от Строй Академия сезон 6. И я боядисваме с материали от фирма Dix.